Ребека, призоваваме името на царя на царете, Господа на господарите, първия, последния, началото, края, алфа, омега, призоваваме те, святи Боже, призоваваме те и искаме твоето помазание, твоето присъствие, твоето действие. Урбашика, урбакала, тифика, турма мама шимбека, керпете ферибека, лупакашика, рубака, огън, тербеши, кербеле фурба. Ербекала Форбаманте, Кепере Тефере, спаси! Спаси, Спасителю! Спаси роднините ни! Спаси роднините ни! Спаси роднините ни! Исус е Сине Давидов, спаси роднините ни! Спаси децата ни! Спаси родителите ни! Спаси роднините ни! Спасителю, спасявай! Спасителю, спасявай! Господи, спасявай! Господи, спасявай! Спасявай души, Господи! Спасявай души, Господи! Спасявай души, Господи! Спасявай души, Господи! Използвай ни за спасение на души! Използвай ни за спасение на души! Използвай ни, земи ни в ръцете си, Господи! Използвай ни за спасение! Помажи ни! Помажи ни! Помажи ни! Помажи ни! Помажи ме! Помажи ме! Кажи на Господа, помажи ме! Помажи ме със святото си миро! Помажи ме с прясно помазание. Помажи ме със Святия си Дух. Помажи ме, Господи. Помажи ме със Святия Дух. Помажи ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме със Святия Дух. Изпълни ме с огъня Ти. Изпълни сърцето ми с Твоят огън. Изпълни сърцето ми с Твоят огън. Огън, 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 огън. Огън от небето. Рубашика, фурбате, фебебика. Лебека шика, искам хвученето на силен вятър. Искам хвученето на силен вятър да изпълни думът ми. Искам хвученето на силен вятър, Деяния 2 глава, да изпълни думът ми. Искам хвученето на силен вятър да изпълни думът ми. Хвученето на силен вятър да изпълни думът ми. Да изпълни служението ми. Хвученето на силен вятър, хвученето на силен вятър. Руба шика, руба каля фурба. Силен вятър. Силен вятър, силен вятър, силен вятър на Святия Дух, рубашикала, да възкресяваш мъртвите кости. Мъртвите кости да възкръсват. Мъртвата войска да възкръсне. Мъртвата войска да възкръсне. Мъртвите кости да възкръснат. Мъртвата войска да възкръсне в името на Исус. Урба, шика, урбака, лика, рика, Емануил. Емануил, Бог с нас, Бог с нас, Бог с нас. Искаме, Боже, Ти да си с нас. Не ние да сме без Тебе, Бог с нас искам да бъде. Както Исус от Назарет. Бог да е с нас. Бог го помаза със Святия Дух и със сила. Помажи ме със Святия Дух и със сила. Помажи ме със Святия Дух и със сила. Помажи ме със Святия Дух и със сила. Да обикалям да върша благодеяния. Да обикалям да върша благодеяния и да изцелявам всички угнетявани от дявола. И да изцелявам всички угнетявани от дявола. Защото Ти беше с Него и защото Ти си с нас. За това да можем да го правим. Искам, Господи, Ти да си с мен. Кажи, Господи, искам Ти да си с мен и аз да съм с Теб. Ти да си с мен и аз да съм с Теб. Ти да си с мен и аз да съм с Теб. Направи домът ми молитвен дом. Направи домът ми молитвен дом. Направи домът ми молитвен дом, Спасителю. Направи домът ми молитвен дом, турба, шикалаба, фурбате, кеберете. Направи домът ми молитвен дом. Направи домът ми молитвен дом, турба, шика, ербекала, фурбате. Домът ми молитвен дом, молитвен дом, молитвен дом, молитвен дом, молитвен дом. Молитвен дом, пурба шикала бабарате фирибика. Шикала бабарате фирибика. Шикала бабарате всеки противопоставяш се дух в думът ми, в служението ми, вън в името на Исус. Всеки противопоставяш се на Бога дух в думът и служението ми, вън в името на Исус. Всеки противопоставяш се на Бога дух вън, турба шика лабабара теферебика. Тербека шика луру кубуру фурба рети. Елебека шика луруба
кебере фурма, ербекала, тикара фурма, тикара фурбате, кеберете. Кебера фурба варате, тибекара фурба бате, ебекара фурма. А така, слава на Тебе, Исус. Слава на Тебе, Исус. Ето, молим се, благодарим Ти, Господи. Рбаши калабарате, ето, повече от час молитва, слава на Исуса. Хербека, рубака, шикара, фурбате, никакво оръжие, никакво оръжие, скроено против нас, да не може да успее в името на Исус. Никакво оръжие, скроено против нас, да не може да успее. Никакво слово, никакво действие, никаква примка, никаква клопка против нас, да не може да успее и ние да победим всеки език, който се издига на съд срещу нас. Това наследство от Господа да го имаме и правдата ни, Господи, идва от Тебе. Урбашика, чрез Исуса Христа. Така че никакво оръжие, скроено и направено срещу нас, да не може да успее, но да победим всеки език. Всеки език, всяка чародейна дума, всяка демонична дума, всяка осъдителна дума, всяка дума на обвинение, осъждение, да, всяка такава дума да бъде победена в името на Исуса Христа. Рубака, шига, кръвта на Исуса срещу всичките атаки на врага. Прилагаме кръвта на Исуса върху стените на домовете си, прилагаме кръвта на Исус върху портите, върху праговете, върху домовете, върху хората в домовете. Кръвта на Исуса е нашата защита. Рубака, шика, лугуру, рубака, гагири, гири, гири, лур, гири, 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 тифирибика, курба, баба, шика, рабала, фурба, барате, шибика, папара, фурба, барате, шика, наследствени вериги, наследствени вериги да се разрушат, наследствени вериги да се разрушат по майчина линия, по бащина линия, наследствени вериги да се разрушат в името на Исус, наследствени болести, наследствено робство, наследствени пороци, наследствени грехове, всичко това да се разруши в мощното име на Исус чрез кръвта на Божието агне, защото Христос ни изкупи от проклятието на закона. Като стана проклет заради нас, понеже е писано проклет всеки, който виси на дърво. Арбабаши карабара фурма марате. Така че всичко това да се разруши. Да се разруши. Всяка бариера, която дявол е сложил в семействата ни, в взаимоотношенията ни, в служенията ни, в взаимоотношенията ни, всяка бариера в бизнесите ни, в взаимоотношенията ни, всяка бариера на сатана да падне. Урбабаши калабара фуррабате, кепепе, кепе, кепере, фуррагала, урбабабашика, каребебете, турба, лебека, шебика, фурмамарате, ферибика, шика, рубака, тика, лебика, фурраба, херебика, ермемешинка, лукуру, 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 ербебешика, лурба, кекери, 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 ке, тики, либибишики, фупубури, тири, диги, лупупуру, фурботи, фирби, тибибири, фирми, наследствени проклятия да се разрушават, рубака, шика, луруба, шика, рабала, фурма, наследствени болести да се разрушават, наследствени грехове, наследствено робство, наследствени вериги, рубаба, шика, ербекала, да се разрушават, турбаба, шика, любека, фурма марате, керебеберете, чародейни думи, думи на контрол, рбаба шикала барате, да се разрушават чрез кръвта на Исуса, руба шикала, думи, думи, думи срещу нас, думи срещу домовете, думи срещу служенията, думи, думи, клетви, рба шикала бара фурбате, да се разрушават думи, клетви, чародейства, магии да се разрушават чрез кръвта на Исуса. Рубашика, лурбаба шикала, хербека, думи, хорбаба шика, изговорени думи, написани думи, рубашикала, рбека бара тефирбека, договори, да се разрушават договори с сатана, завети с сатана, кръвни завети, кръвни завети,
сключени с животинска кръв, с човешка кръв, кръвни завети да се разрушават в името на Исус Христос от Назарет. Арбашика, Любака, Вирбика, Шикарабала, форма, всякакъв кръвен завет по майчина линия, по бащина линия да бъде разрушен в името на Исус. Всеки кръвен завет със Сатана или със служители на Сатана, всеки небогогорен кръвен завет да бъде разрушен, било то сключен кръвен завет, жертви на животни или човешки жертви, каквото и да бъде разрушено всичко това чрез кръвта на Исуса Христа. Ние сключили сме завет със всемогъщия Бог чрез кръвта на Божието агне Исус Христос. Кербебешика, Любака, всякаква окултна дейност, отхвърляме, отричаме се от всякаква окултна дейност в нашето минало, всяка окултна дейност се отхвърляме и се отричаме в името на Исус Христос. Било то йога, отхвърляме, отричаме, било то бойни изкуства, било то викане на духове или викане на духове на мъртви, или некромания, или гледачки, врачки, баячки, екстрасенси, каквото и да е, курбани, всякакви такива неща, разрушаваме чрез кръвта на Исуса, отричаме се от тях, отхвърляме ги в мощното име на Исус Христос, освобождавай ни Исусе, нека Твоят огън да бъде върху нас, нека кръвта на Исуса да ни освобождава. Нищо такова да не може да ни държи, нищо такова да не може да ни държи с миналото. Кербебеши калабабара форма марате. И всякакви клетви, заклинания, изговорени от хора в позиция на власт, служители на Сатана, да бъдат разрушени в мощното име на Исус и да бъдем свободни сега. Орбаши калабара фурбате. Кербеберете. Кербе калабара фурбате. Кербеберете феребека. Всякакви такива неща да бъдат разрушени. Всякакви магии направени. Бяла магия, черна магия, вуду магия, каквато идея за магия срещу... магия за смърт, магия за любов, каквато и да е, да бъде разрушена чрез кръвта на Божието агне Исус Христос. Кербабаши калабара теферибика. Всякакво наследствено проклятие, било то проклятие на самота, на сираци, на незаконно родени да бъде разрушено. Проклятие на незаконно родени да бъде разрушено в името на Исус Христос. Проклятие на раздяла, на разрушение в домовете, раздяла, разводи, разрушения, скандали, рубашика, разделение, разцепление, да бъде разрушено. Самота, рубашика лабабарате, да бъде разрушено. Фурбаба, хабара, фурбабарате, ербека, любека, шика, освобождение, освобождение, освобождение. Святия Дух искам да носи свобода в нас, Божие. Турба, шика лабарате, тейка реформа. Болестотворен дух, болестотворност да бъде разрушена в нас, страх от болести, болестотворност да бъде разрушена, болестотворен дух връзваме и изгонваме в името на Исус Христос от Назарет. В името на Исус Христос от Назарет. Сега в момента усещам един дъх на овче месо, на сготвено овче месо. Сготвено овче месо. Явно това става въпрос за курбан. В името на Исус Христос всякакви курбани, принасяне на кръв в жертва, по каквито и да е било поводи, карбаши калабарате, се отричам от това нещо. Божието агне Исус Христос е единствената жертва, валидна пред Бога и за нас. Карбаши калабарате, всякакви други курбани, отхвърляме ги, отричаме се от тях. Тирбека, шика, урбабалате, хербека, керебете, фурбабате, хербека, лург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 
някои са ходили по доктори, такива екстрасенси, да се лекуват по някакви начини. В името на Исус отричаме се от това нещо, отхвърляме всякакво лечение по окултен начин, отхвърляме окултизъм, отхвърляме окултизъм, идолопоклонство, наследствено идолопоклонство, окултизъм, робство отхвърляме, страх от робство. В името на Исус, всякакво робство и страх от робство, което през годините, византийско робство, турско робство, комунистическо робство, всякакво робство, ние отхвърляме това нещо. Ние сме свободни в Христа.
Христос ни е призовал към свобода, така че отхвърляме всяко робство, робска психика в името на Исус. Решаваме да бъдем свободни. Рубака, шикала, рубакате, тикарана, фурбавате фирибика, елмебете, кербебете, рубабате фирибика. Шика, всяко нещо, с което сме се обвързали. Обвързване с устните. Обвързване с устните. Всяко небогоугодно обвързване с устните се отричам от него. Отричам се от всяко небогоугодно обвързване с устните, с което аз съм се обвързал или други хора са ме обвързали. Било то баща, майка, прадеди и така нататък. Отричам се от всякакво обвързване в името на Исус Христос. Всякакво посвещение, което не е посвещение на Бога. Всякакви обреци, които не са обреци на Бога. Отричаме се от тях. Посвещение и обреци, които не са на Бога, отричаме се от тях в името на Исус Христос. Вериги, които ни държат да паднат, рубака шикала барате фирибика. Вериги, които пречат на прогреса ни. Всяка верига, която спира прогреса, да падне в името на Исус Христос. Всяка верига, която пречи на прогреса и всяка верига, която те прави да се въртиш в един цикъл. Всяка верига, която те прави да се въртиш в един цикъл, дека да бъде разкъсана в името на Исус. Всяка верига, която ни прави да се въртим в един цикъл, да бъде разкъсана в името на Исус. Хорба шика лабара, фурбате, фирибика, любака шика. Тебика пара форма, шибика, всяка верига, с която ме прави да се въртя в кръг, в един цикъл. Разкъсвам в името на Исус. Ербекала, рубака, шика, рубака. Ербекала, рубакара, фурба, кикера, тикера, люкера. Преждевременна смърт. Отричам се от преждевременна смърт в името на Исус. Отричам се от болестите на баща ми, на майка ми, на дедите ми, по бащина и по майчина линия. Аз приемам всичко онова, което ми е наследство от моя небесен баща чрез Исуса Христа. И нито една от болестите на баща ми, на майка ми, на дедите ми, на прадедите ми, отхвърлям всичките болести, всичките немощи, всичките нечисти духове, които са действали или действат в името на Исуса Христа. Арбашикала, рубака, кебере, кюрабала, тутикара, рубака, шикара, рубака, лекара, еребека, шика, бабате, фирибика, улманди, кербете, кербете. Отричаме се от всякакви такива неща, с които сме се заклевали по някакъв начин по време на комунизма и всяко идолопоклонство и прославяне на комунистическа партия, на социалистическа партия, комунистическа партия и работническа класа и друго такова. Отхвърляме, покайваме се, отричаме се от тия неща в името на Исус. Само Исус Христос ще прославяме и отдаваме слава на Него. Така че се отхвърлям аз чавдарчета, пионерчета, комсомолчета, каквото и ще рее там. В името на Исус тая сволачета се маха. Руба шикала фурмаманте, кебере фурманте. Кербепе шикала бара фурбате, кербете фурбала фурбате, фирибика ла бара фурмаманте, шикара бабара те фирибика, кеберете. Всякакви клетви се отричам от тях. Руба шика, лебека фурбате фирибика, ербека ла бабате фирибика, ербека ла шибика, хурбате, шикара лубака фурманте, тирбика ла фурбате. Кербебете фирибика ла баба шикара бала фурбате, ербека ла фурма. Отхвърлям и се отричам от всяка непростителност и огорчение против който и да било човек. Отхвърлям и се отричам от всяко огорчение, всяка непростителност против когото и да е било. И всякакви думи и приказки против когото и да е било. И те моля Господи да ми простиш и да ме измиеш със святата кръв. Не искам против никого да говоря. Искам само Господа Исуса да славя. Не искам против никого да говоря. Искам само Господа Исуса да славя. Не искам против никакъв човек да говоря. Искам само Господа Исуса да славя.
за Господа Исуса да свидетелствам и за Господа Исуса да говоря. Роба Шикала Барате, прощавам заради Тебе, Господи Исусе, на всеки един човек, кой каквото ми е направил заради Тебе, прощавам на всеки един и Те моля Ти да простиш на мен и на думът ми и да ни измиеш и изчистиш съвършено със святата Ти кръв. Искам да ме използваш мощно на Твоето дело. Урба Шикала Бара, фурба Тефирибика. Шикала Бабара Тефирибика. Ербека, лукуру, рубока, керебе, керебе, левека, шибика, ербека, левека, фурбате, фирбика, левека, шибика, фирбикала, ребека, фурбате. Прощавам в името на Исус на всичко, което комунистите са ми направили през тези години, като малък и до когато и да е било, когато са... толкова години сме загубили, толкова години сме били вързани. Прощавам им в името на Исус. Прощавам на управниците, прощавам на всички управници, всичките тия разрушения и кражби, които са извършили в името на Исус Христос и са поробили народа и са извършили толкова злини. Прощавам им заради Исус Христос. Прощавам на всички, които са извършили зло и са ни тормозили толкова години, всички, които са ни пробвали толкова години. Прощавам им в името на Исус Христос от Назарет. Прощавам дори на всички, на всеки брат или сестра, които са говорили против мене или са действали против мене и против служението, които са правили каквото и да е било, клевета, отдумване, злотворство или каквото и да е било, отхвърляне срещу мене или срещу служението. Прощавам на всеки един в името на Исус. Господи, прости на всички тях, благослови всички тях и мене ми прости, Господи, и мене благослови в името на Исус Христос. Не искам да има никаква бариера между мен и Теб. Ако има някаква бариера между мен и Теб, аз те моля Ти да ми я изявиш и нека всяка бариера да се премахне и да бъде умита и очистена чрез святата кръв на Божието агне. Всяка бариера да бъде умита и очистена със святата кръв на Божието агне. Всяка бариера да бъде умита и очистена с Божията кръв, с Христовата кръв. Орбаба, шикала, рубака, левека, ербека, лубака, фурбате, кербете, фурба, шика, луко, руба. Прости ми, Господи, за всяко възгордяване, за всяка гордост, за всяка горделива дума или постъпка. Прости ми, Господи, за всяка лъжа. Прости ми, Господи, за всяка измама, всяка лъжа, всяка дума, която не е била истина. В живота ми измий ме, изчисти ме съвършено в името на Исуса Христа. Научи устата ми да говори само истината. Само истината и цялата истина. Роба шикала бабара тефирибика. Измий ме съвършено със святата кръв. Хербекаши курбаба шикала рубака кеберите. Прости ми за всяко осъждение, което съм изговорил. Всяко обвинение, което съм изговорил. Всяко удумване, което съм изговорил. Всяка клевета, която съм казал в името на Исус. Прости ми и измий ме съвършено, Господи. Ербе шикала бара тефирибика. Пробаба шикала бара тефирибика. Рибика, любека, шика, рубака, кепе, фирибе. Кръвта, кръвта да ни очиства и измива. Кръвта да ни очиства и измива. Кръвта ти да ни очиства и измива. Господи, благодаря ти за кръвта, че ни прави побели от сняг. Да, Господи. Кръвта, Господи, турба баши калабара фурба барате. Арба баба те фирибека лаба баши карабала фурма. Ербека ла фурба барате фирибека. Ербека, шика. О, арба баба те фирибека лаба бара шимбека пала те фирибека. Турба бате, тирбека пала фурба. Ева святи душе. Харба башика, турба. Тебе капала форба барате. Тебе капара бара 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 тебе ребе карабала форба барате. Всяка зависимост от човек, от плът и кръв, да се разруши. Амин. Зависимост от плът и кръв да се разруши. Зависимост от плът и кръв да се разруши. Зависимост от плът и кръв да се разруши. Искам зависимост от Бога всемогъщия. Искам зависимост от Бога всемогъщия, зависимост от плът и кръв да се разруши. Зависимост от плът и кръв да се разруши, зависимост от всемогъщия Бог. Арбаши калаба, тюривика, всеки контрол, манипулация и чародейство в живота ми да се разруши. Не искам повече духът на контрол, манипулация и чародейство да владее в живота ми, искам Христос да владее в живота ми. Не искам повече никога
контрол, манипулация и чародейство да владеят в живота ни. Никога повече контрол, манипулация и чародейство Езавел да владее в живота ми. Никога повече. Искам Христос да владее в живота ми. Аз се отричам и отхвърлям контрол, манипулация, чародейство, Езавел и никога повече не искам да владее в живота ми. Искам свобода от контрол, манипулация, чародейство и Езавел. Свобода от контрол, манипулация, чародейство и Езавел в името на Исус. Турба. Контрол, манипулация, чародейство, Езавел вън от живота ми завинаги. Вън от живота ми завинаги. Вън от живота ми. Вън, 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 вън. Веригите да палат. Веригите да палат. Турба шика. Лурба. Кебери. Урбате. Освободи ме, Исусе. Освободи ме. Искам под Твоето господство. Искам под Твоето управление. Искам под Твоето господство. Искам Твоето царуване върху мен. Твоето царуване, Твоето царство. Твоето царство да бъде. Твоята воля да бъде. Твоето царство да дойде. Твоята воля да бъде. Както на небето, така и в живота ми. Руба шейка. Лу руба. Кебере фурма. Хермер шимбе. Кепепе тиферибика. Ербекара. Всеки дух в мен, който не е от Бога, в мощното име на Исус, аз се отричам от него и му заповядвам да ме напусне и никога не се връща. Всеки дух в мен, който не е от Бога, всеки дух в мен, който е в умът ми, в емоциите ми, в волята ми, в душата ми, в тялото ми, всеки дух в мен, който не е от Бога, аз му заповядвам в името на Исус Христос да се маха от мен и никога повече да не се връща. Всеки дух в семейството ми, който не е от Бога, аз му заповядвам да се маха от моето семейство и никога повече да не се връща. Всеки дух в семейството ми, който не е от Бога, му заповядвам да се махне от домът ми и никога повече да не се връща. Всеки дух, който е в семейството ми и който не е от Бога, аз му заповядвам да се махне от семейството ми и никога повече да не се връща. В името на Исус, нека Божия дух да бъде само в нас. Нека Божия дух и Божиите ангели, Божия дух и Божиите ангели, Божия дух и Божиите ангели в името на Исус. Същото в служението, всеки дух, който не е от Бога, в моето служение, в името на Исус заповядвам вън, вън, всеки дух, който не е от Бога, вън от служението. Нека само Святия Дух и Божиите ангели, Рубашика, Святия Дух и Божиите ангели в мощното име на Исус. Ербекала бабашика рабала фурбате, кеберете нозете ми да тичат като нозете на елените. Търба, ербека, лу ру ку ку ру ку ру, ербека, шикар, бара барате. Чува се глас на дъжд, чува се глас на дъжд. Кербешикала, рубака, небесен дъжд, небесна руса, небесен дъжд, небесна руса, небесен дъжд. Корбабашика, дъжд на плодородие. Дъжд на плодородие, рубашика, лугру, руклу, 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 кебе, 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 рикеру, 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 фурбате, курбашика, ликар фарте фирибика, урбабашика, кебери берите фирибика, кулбабашика, кебери фурма, кербеле фурбате фирибика, ербекала, шикала, рубака, кебе, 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 кебере фурбате, фурбате фирибика, шибека пала фурбабарате фирибика, лебека шимпе, ангелите ти, Господи, ангелите ти около думът, ангелите ти около думът ми, ангелите ти около думът ми, ангелите ти в думът ми, ангелите ти около думът ми, ангелите ти в служението ми, ангелите ти около думът ми, ангелите в думът ми, ангелите ти с семейството ми, ангелите ти с семейството ми, с децата ми, ангелите с нас, твоите ангели, заповядай на ангелите си за нас да ни пазят. Рубашика на бабата фирибика. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят. Заповядай на ангелите си за нас да ни пазят.
и да ни слугуват, да воюват за нас, да ни пазят и да, да воюват за нас, да ни пазят и да слугуват. Рбаши калямарате. Псалм 91. Рбаши калябарате фиребика, Евреи 1.14 и 4 царе 6.16. Рбаши кала, рубака, курба, ербети, кютирика, лубуру фурба, шимбека, лика, тути карериберити, ербикала, рути карериберити фиребика, шикала бабавати фиребика, ербикала, курба, молим се час и половина. Вече рубака, шика, лу, ру, му, кумунти. Обаче стават неща в духа, хора, нарязват се нещата на филийки в духа. Пербека, шепека, парад, меча на духа нарязва. Турба, шика, лабарати, враговете, турба, баба, шепека, барати, фирибика, на филийки. Турба, шика, рабабати, фирибика, лурпа, шика, руку, куруба, кериби, кериби. Божето слово е живо. Корба, шика, лабадиятелно. Орба башикала барати фирбика, живо деятелно слово. Шикара балати, по-остро от всеки меч. Остър от двете страни. Пронизва до разделене. Орба шикала барати, духът и душата. Духът и душата. И в името на Исус, нека с Божието слово, всеки нечист дух да бъде отделен от душата ми. Чрез Божието Слово всеки нечист дух да бъде отделен от душите на семейството ми, от душите на хората в семейството ми, от децата ми, съпругата ми. Нека всеки нечист дух да бъде отделен чрез Божието Слово, меча на духа, да бъде отделен от душите ни, всеки нечист дух. Депресията да бъде отделена в името на Исус. Депресията да се отмахне в името на Исус. Депресията, турба шикала бабарате, нека всеки нечист дух да бъде отделен в мощното име на Исус Христос от Назарет. Корба шикала бара фурба барате, ербекала, рубака, шика, руба, ербека, лур ти кирибирити фурба, шимбека, курбате, текала, тутирикара бала фурбате фирибика, ербешибика балате, Божието слово е живо и деятелно. По-остро от всеки меч, остри от двете страни, пронизва до разделение духът и душата. Арба шикала, тука ребера фурма, ербека лабара теферебека, рубака, алла мама машика, лумака муанте феребека, ортифика, луртика ба, кебе, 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 ридири, луру бубу шибика палате. Е, благодарим ти, Господи, отдаваме ти славата, отдаваме ти хвалата, отдаваме ти благодарност за всичко, което правиш. Ето тия час и половина, даже повече от час и половина молитва. Аз ти благодаря за това, което ти правиш, това, което ти си направил. Аз ти благодаря с вяра за резултатите от тая молитва. Благодаря ти с вяра за резултатите от тая молитва. В името на Исус. Руба. Шика. Ага. Руба. Шика. Да. Рубака. Ле. Ербека. Фурба. Леме. Кебе берете фирибека, лубакаши, резултатите, благодаря ти. Ербешика, луку бурти фирби, хермека наманте, кербете фирибека, лукуру, рубака, шика, ербелете фирибека, лупара фурманте, кербенте, ербеле, фурбака, шика, лека. Благодарим ти за резултатите, отдаваме ти славата и хвалата. Благодарим ти за пробив, благодарим ти за тая нова година, започваме с молитва. Харбаши, кербеле, хербете, кербеле, курбате, тирика, луку, куру, куру, лебебешика, лубака, варате, кербе, ербекала, орбаба, хама, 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 пебика, оламахан, херебека, орба, хелебека, шика, луруку, куруко, куруко. Слава, слава, слава на Исуса, нека да отдадеме славата на Исуса, благодарите на Господа за освобождението, което носи. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи. В името на Исус. В името на Исус. Амин.